Здравейте хора, днеска ще ритаме с приятеля ми Ники. Здрасти, как си? Ще дигаме топката на високо и нека да започваме. Тя ще изкри на високо. Това беше третия И това беше хора, третия дубъл. Сега съм аз. Айде. Извинявайте, Злати просто не се концентрира много. Къде учи топката? Се връщаме с Злати. Ако не сте гледали предишните видеа, чичите да ги гледате. Ако искате да кажете защо правим, защото аз винаги съм с Злати, той просто сме големи приятели, затова искаше да правим видеа заедно. Да! Извинете. И продължаваме, приятели. Някой ни викна. Това беше доста силно. Извинете, ако малко камерата е така, но... И още малко.